didn't bring you here to answer questions, Aloy. I brought you here to deal with that. Какво ще е това? Като се влезате? О, липса ми времената, когато кървавото зъб беше до мен. This hunt is yours to make, Aloy. Yours alone. No matter what happens, I will not intervene. You understand? You are on your own. Здравейте, изключително любими мои фенове! Аз съм Смага Кинг и днес се връщаме в бъдещата версия на Far Cry Primal, а именно Horizon Zero Dawn. Тази игра знаете колко е уникална. Аз бях пуснал само два епизода, колкото да видя дали населението ще одобри тази прекрасна игра. И след като видях позитивния отзив, аз директно реших да започна поредичка. Времето се оправи перфектно, тъкмо за нашия епизод. Тук да знаете, че има цикъл на ден и нощ, също така времето се променя. Гледайте! Уникална красота! Снежец вали, дъждът се промени в сняг, изобщо нямам думи. Сега да ви припомня докъде бяхме стигнали. Това е нашата героиня, Елой. Нейната основна цел е да разбере тайната за произхода си. Тя знае, че майка ѝ е починала при раждането и поради някаква причина тя е била прокудена да живее като учелничка и е била поверена на един друг учелник, Рост, да се грижи за нея. Никой не е казал защо е прокудена, защо живее като учелник, защо никой от селото няма право да говори с нея. Защото те общо взето гледат на нея като на дивачка и тя сега иска да се яви на някакво състезание, което се провежда през определен период от време. Трябваше да убия тази лисица, защото имам нужда от храна и... О, фак! О-хо! Да, мерникът ми е станал по-стабилен. Също така съм се апгрейднал. Мога да забавям времето, когато се прицелвам, много е полезно. Така както ви разказвах, основната цел на нашата героиня е да разбере тайната за произхода си. За да направи това, тя трябва да се яви на това състезание, което се провежда, да го спечели и когато успее да победи, старейшините на селото са обещали като награда на победителя да изпълнят едно негово желание. Нейното желание ще е да разбере тайната на произхода си и ще бъде приета в селото като равноправен член. Но нейният другар, този, който се е грижил за нея, Рост, за жалост няма да бъде възнаградени, ще остане сам, но тя му обеща, че ще идва да си говори с него. Охо! Насякъде е пълно с машини. Тези от вас, които са видяли първите епизоди, знаят, че в момента царуват тези създания. Вече има и Silent Kill с много мощното копие на Aloy. Не успяваме да пронижем слабите части на тези роботи. Сега отиваме да се срещнем с Рост. Той каза, че има нужда от помощ, някакъв проблем има в долината.
Не съм сигурен какъв. Това, което бих могъл да ви се похваля е, че успях да срещна търговец, който продава на черно, т.е. нелегално, незаконно, без знанието на старейшините от селото и търгува с мене, прокудената. Защото аз му давам части от роботи, а той ми дава нови оръжия, разменяме ги, така си осъществяваме примитивна търговия. Сега ще ви покажа какви оръжия си взех. Взех си далекобоен лък, той като снайпер общо взето. Много е силен, страхотен демидж бие. Огнени стрели имам. И разбира се, това, което трябваше заради квеста да си го купя. Това е с електрически стрели, направени от части на тия метални твари. Охо! Мисля, че ме видя. Време е да ви демонстрирам снайпера в действие. Оп, лошо. Чухаме. Мисля. Айва! За малко. Има още един. Както виждате, доста съм си апгрейд на бойните умения. Станал съм една същинска злина. А в тази игра може да се апгрейдвате, което може би е най-любимата ми част. Да има някакви твари. И така, приятели, нека отидем да видим каква е от какво се нуждае Рост. Между другото, има един въпрос, много бих искал да ми кажете всички. Стигате! Ох! Фак! Добре, че си имам събрани от гората боровинки и капинки, с които се хилвам. Те са много, много важни наистина. Така. Тези части, които сме ги събрали, ще ги продаваме на търговеца, за да си купуваме провизии, по-здраво облекло и така нататък. Тия клонки ни трябват, за да правиме стрели, а пък металните глави на стрели да ги правиме от частите на тия създания. Та, имах едно... Съжалявам, зайче. Имах всъщност две питания към вас. Едното е дали искате да направя специален епизод за тази игра, в който да покажа началото, как Елой е била малка и как е получил всъщност тази обица на ухото си, с която вижда и сканира машините. Това е едното ми питане. А другото питане е дали искате друго специално епизодче, влогче по-скоро, за да ви покажа домашния любимец, заека, колко е пораснал и какво прави. На цяло стадо. Аре да не ходим на там. Че са наистина баячко, ще ги заобиколим просто. Това са големи животни, страйдери им казват. Те са като бикове. Цялата гора гъмжи от такива машини. Местните хора много ги уважават.
Тази бойка няма да закачам. Местните хора много уважават машините заради тяхната първична сила. И това са от малките машини, само да ви кажа. Има някакви огромни, които те първо ще предстои да ги видим. Искаме да видим какво прави Рост. Трябва да изчакаме до свечеряване. For an outcast? Some who are shunned reaped honor before disgrace. So much for tribal law. I spoke to no one, and now we must both keep silent, for we are outside of the embrace. These are the true wilds, Aloy, with threats unlike any you have ever faced. That carcass. What sort of beast was that? The tribe calls it a sawtooth, and it's something new. Something angry. Since they first started appearing 10 years ago, they have killed many braves. Yeah. Погледнете това животно. В момента ни отвориха вратите. Въпреки че сме отчелници, тези са приятели на Рост и ни пуснаха. Ние нямаме право да говорим с тях, защото ще нарушим закона, нито пък те с нас. Но ни пуснаха и... В момента се намираме в истинския див свят на Horizon Zero Dawn, там където природата е завладяла всичко 1000 години след настоящето. И както виждате, тук има нови зверове. Това го наричат Sawtooth, почти като съблезъб. Метални парчета, Chill Water, Blaze. Това е нещо огромно. Доста по-голямо от хищниците, с които се бихме преди малко. Те бяха най-големите животни, които бяхме срещали в нашето селце. По крайнините на селцето. Това вече е дивия свят, където хората не стъпват. Вижте какви създания бродят. Погледнете колко оръжия са били, стрели са били необходими, за да го свалят копия. Десетки стрели. Не ми се иска да се сблъскаме с такава твар. Поне не още. Хайде, Рост. Follow the path. It's not far. Трябва да следваме пътя. Охо! A machine, that's what. What sort of machine does that? The sort of machine you're hunting now. Wow. I see. Всички тия щети са причинени от някаква машина. И ние сега сме на лов за нея, приятели. Трябва да следваме разрухата. I'll harvest the parts. Watch your surroundings. Това е много полезно, защото с него се сканира, както казах. Търпение да видим каква машина преследваме. Охо! Това е Watcher. А това е Гиган. Лочерът е лесен за сваляне. It won't be much farther now. Why are we the only ones out here tonight? Why can't the tribe's braves hunt this machine? They did. The kills we passed are theirs. Tomorrow they will hunt again. They won't need to. This machine will be my kill. Or your death, if you're not careful. Тази машина, която е нанесла цялата тази разруха, избягала някъде. И утре Рост каза, че селото ще организира ловна хайка, която да атакува съществото, да разбере какво е. Но понеже не знаем колко е опасно, сме решили
Да отидем сега. Сами. Да го потърсим. И да го елиминираме. How many were there? I didn't bring you here to answer questions, Aloy. I brought you here to deal with that. Какво ще е това? Като се влезате? О, липса ми времената, когато кървавия зъб беше до мен. This hunt is yours to make, Aloy. Yours alone. No matter what happens, I will not intervene. You understand? You are on your own. I should stay out of sight. I can use the tall grass to approach. Okay, Рост каза. Where can I place my traps? Рост каза, че ще остави този лов само на нас. Защото ако наистина ще се явяваме на това състезание, ние трябва да сме безупречно добри. Божешко, погледнете колко е огромно! Това е истински съблезъб. Време е да го сканираме. Добре, вече знаем маршрута му. Сега е редно да му направя капан. Виждаме как се движи. С място модерна обеца го сканирах. Майко. Добре, нека пробваме. Едно. Добре. Това трябва да свърши работа. Сега трябва да видим дали ще се хване на нашата примка. Ето там е тя. Добре, бойци, готови ли сте? Аз не виждам слабото място на това създание. Weakness body. От огън. Пише, че има демидж, стабилен. Добре. Долу има някакъв заряд, може би, който се захранва. Трябва да се хване първо. Ето тук е клопката ми. Хайде, машино! Сега ще се хване. Трябва ти да го набия. Не! Майчите! Как го хванах пак? О, добър съм. Майчите. О, прескочи ми капана. О. Това беше тежко. Yes! Победете се, блезъб! Ха-ха! Ние го смазахме! No room. Can't carry more. Иска да ги вземе тия неща, обаче трябва на първо място да си направим провизийки. Да освободим място.
Shock Wire Pack 2. Добре, взехме ги. Why did I bring you here? Not to answer questions. Aloy. Survival requires perfection. It was a test to hone my skills against a dangerous new machine. No. Follow. These are Nora hunting lands. They must be protected. If you hadn't destroyed the Sawtooth, how many Braves might it have killed or injured tomorrow? The lesson lives within the question, Aloy. For years, you've trained to win the Proving, but only for yourself. As a Brave, it will be your duty to fight for your tribe. My tribe? You said I wouldn't need them. But I never said the tribe wouldn't need you. The strength to stand alone, Aloy, is the strength to make a stand. To serve a purpose greater than yourself. That is the lesson you must learn. And remember it. After the Proving. And after I'm gone. We're finished here. Follow. Много железен този пич. Понеже най-силният човек е винаги този, който се справя сам срещу проблемите си. Time has passed. This will be your last day in the Embrace as an outcast. Use the time to set your mind on the challenges before you. Той каза: When it is time for you to go to Mother's Heart, I'll be waiting for you along the way. Той каза, че понеже тя е много силна, всички ще имат нужда от нея. И въпреки, че тя не се нуждае от тяхната помощ, те ще се нуждаят от нейната. И благодарение на това, че днес успяхме да убием металния съблезъб, ние успяхме да спасим живота на много неопитни ловци, които щяха да се пробват да го убият следващия ден. Нека кажем, че сме разбрали урока. I understand the final lesson, Rost. Do you? But if I'm going to stand for something, it'll have to be something I believe in. Then I hope you find it, Aloy. I hope you do. I'll see you at Mother's Heart then. You will. Добре. Разбрахме се с пича да се видиме на уреченото място. А междувременно, приятели, искам да ви благодаря много, че гледахте този епизод. Good for an old remedy. Много се радвам, че го заснехме и че сбихме с гигантският могъщ съблезъб. Очаквайте съвсем скоро следващия епизод от тази велика игра. Прекарайте един удивителен ден. Чао-чао!